И аз се надявам, че той пък ще има същия кораж, същото дразновение и същия плам ще гори в сърцето му да бъде адекватен пример за хората в света. Но неговото така пред църквата искам да заявя от тук нататък, никой да не се чувства гадно да отиде при брат Стефан да му каже: брат Стефчо, може ли да свърши една услуга? Той вече е задължен да го прави. До този момент може да каже, абе сега това не е в работното описание. Аз да не съм дякон тук на всички да обслужвам, ама сега вече няма къде да бяга. Това е човек, който ще бъде реден до всички нас. На всичкото отгоре обаче, макар проповядването да не е основна характеристика на дякона, аз лично заедно с брата се, заедно с останалата част от пасторския екип, брат Тони, брат Наско, осъзнаваме и виждаме в този човек дарбата да проповядва. И това изключително много ме радва и ние ще се възползваме от това. Имаме няколко сателитни църкви, които сме създали, които и създаваме в момента. И той с радост приема, макар че това сега го чува за първи път, ще ходи да споделя Божието Слово на тези места. С други думи, той ще бъде все и във все за всички нас, така както сме и останалата част от пасторския екип. Извел съм ги заедно с Ани отпред за това, защото тя самата трябва да осъзнае, че когато Стефан приема предложението ни да бъде дякон в църквата, трябва да го приеме и тя. Трябва да го приеме и тя, защото решението, което ще направя днес, до известен степен ще дерайлира нормалния им живот. Ще увеличи товара и ангажиментите им спрямо църквата. И много често ще се налага Стефчо да отсъства от къщи и в тия моменти, когато тя каже: "И къде пак бе?" Той ще каже: "Ма ти каза да." И се съгласи. Ще има моменти, когато ще трябва да пътува и да преспи някъде другаде. Тогава нейната задача ще бъде да не мрънка, а да поеме семейния товар. И от тук нататък те ще бъдат дякон и дяконица. Така че аз ги виждам единствено и само като екип. Няма нищо по-добро от един служител да има адекватен помощник. Затова Бог създаде Ева, за да може Адам да си има помощник. И се надявам между тях никога да не мине змия. Моля ви се, избягвайте ябълките. Ще прочита един пасаж от Божието Слово, след което ще помоля моя пастърски екип да излезе отпред. И този пасаж се намира в 1 Тимотей. 1 Тимотей. И в 1 Тимотей, 3 глава, се говори за всеки, който е дръзнал, който е решил да поеме пътя на служението. И там се казва: "Прочие дякона трябва да бъде непорочен човек." Апостол Павел пишеше на един младеж Тимотей. Една от причините, поради която мнозина страдат от чувство за малоценност, за това, че не са готови за служение, за това, че са млади. Да, обаче брат Стефан вече не е толкова млад. Трябва да бъде непорочен човек. Мъж на една жена. И тук пред всички вас аз искам да задам въпроса: този човек непорочен ли е? Някой да има да каже противното? Мъж на една жена ли е? Да не би да има повече жени? Няма пари. Няма пари за повече жени, добре. Трябва да бъде самообладан. Самообладанието е голяма екстра в днешни дни. Това означава, като дойде голямото земетресение, не трябва да вика и да пищи повече от съпругата си. А трябва да бъде човекът, който внася мир и спокойствие и комфорт в семейството. Трябва да бъде разбран. Знаете ли какво значи да бъдеш разбран? Не е необходимо да викаш, да крещиш, да удръш със сигурно по масата, за да те разбират. Трябва да кажеш две думи и да те разбират правилно. Отколкото да кажеш 100
и никой нищо да не разбере. Това означава да бъдеш разбран. Това означава да подбираш внимателно речника си, как се изразяваш, както в дома си, така и извън дома си. Тогава хората ще кажат, то много разбран човек. Порядъчен, гостолюбив, способен да получава. Който не е навикнал на пияни разправни. Брат Стефчо, от тук нататък трябва да прекъснеш с разправите. Значи, пиянство може да има, но не трябва да има разправи. Шегувам се, разбира се. Шегувам се, разбира се. Се опива Святия Дух. Трябва да се изпълваш с Святия Дух. Амин. Вместо да се изпълваш с вино. Не трябва да бъде побойник или разбойник, както казваме в днешно време. Побойника или разбойника е човек, който непрекъснато търси своите права, а понякога дори нарушава правата на другите, независимо, че той няма право за това. Трябва да е кротък. Трябва да си едно агънце, бе. Аз едно агънце багънце. Като ти кажа пастир нещо, кажеш, бе. Не крамолник и не сребролюбец. Знаете ли какво означава това? Тялото Христово страда твърде много днес, заради това, че служителите предпочитат да прекарат повече време в търсене на работа, отколкото инвестиране в Божието царство. Това е едно от нещата, с които ще трябва да свикнете. Искам да ви кажа, че когато Бог избира Божиите мъже и жени, от тях се иска голяма жертва. Ще има съботи, когато ще кажеш сега дали да отида на работа някъде или да отида на Божието дело, или недели, в които шефът ще каже така и така, може да изкараш повече пари, ако дойдеш днес на работа. Тогава трябва да избереш църквата вместо работата. Амин. Амин. Който управлява добре своя си дом и държи чадата си в послушание с пълна сериозност. Да не е нов във вярата. Стефан нов ли във вярата? От колко години е в Христос? Стефан? 26. От 2006-та. 6 години. Алелуя. Да не се възгорде и да падне под същото осъждение с дявола. Освен това, трябва да се ползва с добри отзиви дори от външните. Неговите, сега нямаме тук колеги да ни кажат как се държи на работа, дали има добри отзиви за него. Ама да ви кажа общо взето, ако трябва да се признаем всички ние на работата, като че ли имаме повече врагове, отколкото приятели, така че за да не падне в укор и в примката на дявола. Така сега дяконите трябва да бъдат сериозни, не двоезични. Не може пред нас пастирския екип да казва едно, а пред вас да казва друго. Да не обичат много вино. Айде пак. Да не бъдат лакоми за гнусна печалба. Да държат с чиста съвест тайната на вярата. Също и те първо да се изпитват и после да стават дякони, ако се намират непорочни. Амин. Амин. И тъй жените им трябва да бъдат сериозни, не клеветници, трябва да бъдат самообладани, верни във всичко. Дяконите да бъдат мъже, всеки на една жена и да управляват добре чадата си и домовете си. Защото тие, които са служили добре като дякони, придобиват за себе си добро положение и голямо дразновение във вярата в Христа. Исуса. Амин.